Здравейте, фанатици! Питате ме защо съм гол. Да не съм някой тъп овчар селянин, защото си правих днеска ето татус. Сега ще го покажем като ония, какъв беше. Точно куката. И статуса, бицепса. Батко болеше, ама си заслужаваше. Показвам ви го не за друго, а защото ще направя само един матч. Обещах ви, дам се да ме извините, но часа е 10:46, а аз съм излезнал сутринта, 5 часа татус, на работа ходих, с приятели се виждах и матч играх, паднахме 11-5 и его е. Прибирам се и да ви пусна едно клипче, защото вие ще ми се карате, ще ми се сърдите, аз съм ви обещал. Поне един матч да пробваме Мохамед Салах. Взели сме го, давахме много пари за него, може би е най-скъпо платения футболист в света в момента, 300 000 на седмица, така че дайте да го пробваме и да видим дали може да направим шампион Манчестър Юнайтед. Абонирайте се и дайте камбанката. Хайде да пробваме матча срещу Бърли. Съжалявам за краткия епизод още веднъж. Приятели, това ще бъде съставът за срещата. Мохамед Салах ще дебютира. Защитата я виждате. Перейра отново ще му дадем шанс. Маран Фелени се представя отлично, за това и той ще игра. Алекси Санчес е вдъхновяващ и също и той ще вземе участие. Това са ни резервите. Време е да играем срещу отбора на Бърли. Ето го Мохамед Салах. Ето е голямата фигура в нашия отбор. Загрява. Може би най-добрият играч в нашия състав. Със сигурност Мохамед Салах. Сега ще следят камерите него. Обективите ще са насочени към него. Също така и очакванията. Много голяма сума платихме за него. Ние сме на четвърта позиция. Нямаме загуба все още. Нещата се случват добре. Направихме няколко обрата. Ето го Мохамед Салах и Александро. Те двамата дебютират. 113 милиона бяха платени за Мохамед Салах. Но нашата рекордна покупка е Рафел Варан. За него давахме дори повече. Камерите следят големия египетски бог. Ето и Александро. Изключителни футболисти привлекохме, драги приятели. Подсилихме отбора, така че да е способен, да може да печели титли, да се надяваме това да се случи. Маруан Фелени е капитан, изключително добре се представя за момента. Ето създава на Бърли. Нашият играч Линдеров ще дебютира за домакините. Има някои интересни имена там. Отборът на Бърли не е за подценяване. Ето е и нашата тактическа постройка. Видяхте я преди малко. Перейра, изключителен футболист. Варан е там. Давидахе, Аманола с Александро. Филайни, Матич, Погба, Алекси Санчес и Лукако. Хайде! Салах. Филайни. Много добре задържаме топката до момента. Алекси Санчес! Стреля! Маруан Фелени с изстрел! Покри страничната града! Джо Харт се разтегна максимално. Грешка в разиграването. Опасно сега. Бърли навлиза. За първи път от началото на матча имат възможност за изстрел. Нищо не направиха. И нашите контратакуват. Алекси Санчес. Ще намери ли там Мохамед Салах? Мохамед Салах е това! Дуспа! Дуспа срещу Мохамед Салах! Тук може да има и груба санкциониране, червен картон за играч на Бърли и матчът за нас от тук на там. Трябва да бъде лек. Ето го това нарушение, влизане отзад. Сам срещу вратаря бе Мохамед Салах. Абсолютно категоричен червен картон. Мохамед Салах ще изпълни. Нека дебютира с гол. Голямата звезда. Египетския фараон. Египетския бог. И пропуск на Мохамед Салах обаче. Пропуск. Добре изпълни дуспата. Приятели, моля ви да кажете как да си махне стрелката, защото тази стрелка винаги ме разконцентрира психически. И адски много ме дразни. Неманя Матич. Погба е това.
Към Неманя Матич! Какъв лош изстрел на Неманя Матич. Край на първата част. Пропуснахме дуспа. Играем с човек повече. Но тотално надиграваме отбора на Бърли. От тук за напред съм спокоен, но може би трябва да направим някакви промени. И мисля схемата да променим, тъй като Мохамед Салах за момента не мога да кажа, че оправдава очакванията. Просто е адски изолиран. Затова ще пуснем тази схема. Дали ще има тук центриране? Абсурдно лековато беше преминат наш играч. Добре, че Маруан Фелайни е там. Атакуваме. Браво на Мохамед Салах! Удар тук! Добре изведе Алекси Санчес. Той обаче нямаше шанс, не успя да отбележи. Ох, колко за малко, колко за малко. Отново се разминаваме от гола. Фред е с топката. Смяната Фред. Няма ли вече да вкарваме? Не, не този път. Не този път. Повече борба. Мохамед Салах. Време е да вкарва гол! Какъв удар, спасяване на Джо Харт. Това беше възможността на Мохамед Салах да блесне. Вижте още веднъж. Обърнете внимание на този изстрел. По какъв начин бе нанесен. Разтегна се максимално Джо Харт и спаси този изстрел. Хайде, Ромело Лукако! Няма приятели. Жалко наистина. Не можахме да спечелиме срещу отбора на Бърли. Не знам защо така се случи, по дяволите. С човек повече. Започваме квалификациите с националния отбор на България от другия път. Имаме мач срещу отбора на Швейцария. Приятели, кажете как да ги водиме, като отделни епизоди, мачовете с България или да бъдат към кариерата. Просто нямам идея как да бъде. Напишете в коментарите. И започваме с националния отбор на България. Дано и там да постигнем нещо значимо. Дано и с нашият отбор да постигнем нещо значимо. Ето я групата. Много е тежка, но ние можем. Извинете ме още веднъж, че мачът е само един, защото ви обещах два, а по принцип и по-кратките епизоди се гледат повече. Казах ви, че е по-добре да се пуска по-често и по-късо епизоди, отколкото дълги и да не ги гледате. А сега се извинявам още веднъж, абонирайте се и до нови срещи! Tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking